Здравейте, аз съм Широк Хекси, както виждате днес играме Snipers vs. Scars. И, както виждате, много хора сме, но това може би се дължи на причината, че е много късно вечерта. Неделя вечер, много късно, да, вие гледате сутринта клипа, но това част го снимам предния ден, пречи до някъде. И трима човека, да се надяваме, че някой ще успее да влезе по време на рундовете и така. Аз се пан... А! Добре, някой е влезнал докато чакаме. Този това се и забави. Супер, поне ще бъдем двама на двама. Няма да имаме числено превъзходство. И така... Да видим, ние ще бъдем с снайперите. Надявам се да има снайпери, да не бъде с пистолети, защото... Скоро не имало такива фейлове. Надявам се да няма и днес. Добре, няма. Супер. Не знам, защо има толкова много дислайкове на... Пич. Браво. Останах сам. Супер. Ми, то няма много разлика, сам не сам. Пра си го май. Слъши ме, кой ще направя. Опа. Не, презареждаме! Още малко ще се качи. Трябва да малко по-точен, бе. Поне гумата да му спукам. Презареждаме, бързо, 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 бързо! Той с уния шитавите коли, дето трудно се целят. Не! Фак! Край, аз съм рип. Аз съм рип. Фак! Добре, сега е време за отмъщение. Много тъпо не успях да го целя, но тия коли са... Ау, impossible да ги оцелиме. Плюс, че много далече някакво, бе. Изглежда, че е много близо до земята, но всъщност доста се е далеч. Така той ме уби с бялата. Поне така мисля. Взимаме нея. И време да го сваляме. Директно горе. Пич. Знаеш ко? Rest in peace. Найс! Това беше много бързо. Време е сега малко да станем по-напред от тях и да вземем този рунд. Важно да го вземе, надявам се да го направим, защото пич морето си не се хвърли като преди, само това се моля. Поне не си попилявай живота на празно, или ми дай втори на мене. Така, мисля да фокусирам директно бисерала, защото мисля, че той е по-опасен. Но да видиме. Това ми наблизо. Да, научи го това. Пич, ти ко правиш? Не си в цирка. А, така, тръгвай да обръщаш там. О. Сериозно ли бе? Сега не може да ги оцелиме 10 години, гледай само. Поне този да го убия. Заслужил го е човека. Поне гумите. Леле, какво ме запали, бе? Фак. Не, със задницата. Можехме да го убиеме, бе. Добре, сега си отмъстиме. Този път беше с оранжевата, понеже първи път май му спукахме гумите. Сега се качвам още веднага. Дано само не ме фокусира, защото предния път никой не ме гледаше. Аз така лекичко, лекичко, лекичко се качих и ги смазах. Опа, по-бързо.
А това е... Flare Gun. Ето да фак какво ме е запалило. Ох, цериха ме, бе. Опа! Опа! Да си отмъстиме! What the fuck? Пич, ти наистина си в цирка. Така. Първият умря. О-о-о-о-о! Запалихте! Гори фала! Изгори фала! Правя ги от първия път. Хора, стягаме се и печелиме този рунд. Ще имам много убийства и затова не искам да бъда под първото място. Така че... Заслужава си да дам всичко от себе си сега и да вземе да го спечелим този рунд. Така. Там вече си излиза. Да, наистина много трудно с тия коли като сте, но... Е, от такива моменти трябва да се възползваме. Поне гумите да им пукаме. Оу. И айде де. Yes! Спуках я! Така, скоро няма да има с какво да скача. Язва нужда целя пък гумите. Ти бъде да сменя. Така. Имаме време, не бързаме. Излиза. О, браво, той направо го уби! Супер! А, сега трябва да ги направим. Оу, да! Айде! Трябва да се чуе скоро матч уинър. Всичко зависи от този рунд. Ако игра до сега както играх, би трябвало без проблеми да го спечелиме, но ако те нещо направят така, че да ме убият преди да стигна до тях, става много лошо за нас, понеже следващия раунд ние сме такива и много трудно се убива. Особено с тия таратайки. Така. Фокус нали съм мен, аз па ще изчакам. Нашия скача. Един се обръща. Оу, фак. Тос как скочи... Гумата. Лошо! Много лошо! Едната отиде. Е, чак къде ме целят. Не гледайте на тука, бе. Кой гледа на тука, бе? Кой гледа сега да го убиеме? А така, обърни се, обърни се. Добре, поне не беше гумата. О, фак, няма да успея паса. За първ път. А те от тука не деднат. О-хо. Не, нове. Базикам се. О, той се уби. Супер, това трябва да почти GG сигурно. Не! Нашия! Да фак, ти си ненормален. Не мога прецена с каква скорост. А? Е, това е. Е, това е. Пич, не можеш! Матч уинър! Yes! Уху! Спайдърмен пристига, бичес! Оточвам сърцето!
Мама мия! Така, да видим сега. Би трябвало да имам над 6 кила, но да видиме. Така, започваме. Тук само един кил. По-хубаво, че само един, защото иначе може да загубим, но сега ще видиме колко кила съм направил. Нещо изключително важно за мен. Трябва да си поддържам формата на убиец. И... какво става? 7 кила! Супер! И хора, това ще бъде всичко този клип. Не забравяйте, че тази вечер от 19:00 започваме с понеделнишкият лайвстрим. Очаквам ви там и чао-чао!